Героинята на тази обикновена история е родена в българското басарабско село Ташбунар в семейство на учители. След завършване на гимназията записва българска филология в педагогическия институт в Измаил, защото учителството е пътят, който е пророкуван от всички близки и познати. Съдбата обаче се разпорежда другояче. Историята на идването и оставането в България на Виктория Крумова е красива и обикновена като приказка. В прародината я доведе българският ти происход и жаждата за знания. Но друга е причината за оставането е тук – любовта. В навечерието на един от най-красивите християнски празници – Цветница, разговаряме с нея за това какво намери тя в България. И мислила ли си някога, че ще живееш в България? В принцип мисля, че не. Знаеш, даже когато дойдохме заедно в България, колко бързахме да завършим образованието си, за да се върнем в Украина и там да продължим своя живот. Обаче явно ми е била съдбата такава. Както се казва, от съдбата не можеш да избягаш. Омъжих се за тукашен българин. Създадах семейство и тук останах да живея и да работя. Произлизам от семейство на учители и общо взето тръгнах по тъпка на пътека. Кандидатствах пак българска и руска филология, за да стана учителка. Обаче, като дойдох тук в България, особено този преход, нали, стана, но и имах повече възможности. Учителството не ме влече толкова. Имах възможности за изява и това просто ми харесва. Затова реших да се занимавам с цветя. Ако имах възможност да уча, мисля, че сега бих учила точно такива неща. Дизайнерство, вътрешен дизайн, обзавеждане. А цветята са свързани с това. След като 7 години работи в различни цветарски магазини, Виктория успява най-после да осъществи мечтата си, да открие собствен такъв и да подарява радост на хората с нещата, които прави с двете си ръце. Когато реших вече, че имам тази нагласа, за да си направя своя магазин, трябва да кажа, че магазина не е само мой. Ние сме тук с съдружничка, защото имам колежка, защото много трудно само да направиш бизнес. Първо това. Второто в наша... Ние работим с нашите ръце. Трябва да имаш човек, който като да няма теб тук, да също толкова да дава от себе си, колкото и ти ще дадеш. А само този, който е негово и който работи за себе си, ще даде толкова неща от себе си, за да се хареса на клиента, за да се върне пак клиента. Затова първо трябваше да се намеря човек, с когото да се разбирам, за да направим заедно магазина. Кой застана за теб? Ами точно съпруга. Той реши, че мога след като той има тази финансова възможност да издържа семейството, аз мога да се посветя на това, на което аз обичам. Можем ли да кажем, че той повярва в теб, в твоите възможности? Това е много важно за един човек, който тръгва по своя собствен път, да има някой зад гърба му, който да вярва в него. Мисля, че той при стелен и съвместен живот е вярвал в мен, както и аз вярвам в него. И за това ми е дал тази възможност. Винаги е стоял зад моите решения, които аз взимам. Дъщеря ти Вероника е родена в България. Дъщеря е на бесарабска българка и на българин от България. Как се чувства тя? Не знам. В смисъл, не се чувства по-различна от тукашните деца. Обича да ходи в Украина при своите роднини братовчеди. Обича, но мисля, че предпочита да живее в България. Тук повече и харесва. Съпругът ти как се чувства там? Много добре. Обича всички мои роднини, обича да ходим заедно. Даже той повече
един вид го дърпа натам, отколкото мен. Ходим по негово желание повече. Сега, например, за Велик ден пак ще си ходим там, защото там по празнуват го по... Не знам точно как. По-истински, да, не по-добре, по-истински, отколкото тук в България. Може ли да кажем, че вашето семейство е едно доказателство за това, че българите в България и тези извън България всъщност сме едно и също? Мисля, че да. Даже когато съпруга ми каза на майка си, че се е запознала с бесарабска българка и има намерения, сериозни намерения към мен, началото се беше против много. Че от чужбина, че отдалече. Един вид ние за тях бяхме тук рускини, ни възприемат като българи. Обаче, като дойдо на сватба там, правихме и там, и тук сватба, видя, че всички в нас говорят български, видя нашите традиции, видя. И вече ме приема като своя родна дъщеря, въобще не прави разлика. Даже по някой път повече застава на моя страна, отколкото на страната на сина си. И ето за тези празници, които си ходим, ще си ходим с свекър ми и свекър ми на гости, ще ги водим и тях, защото много им харесва и на тях. Какво би пожелала, какво би казала на млади хора наши от Бесарабия, които имат желание да се установят в България? Ако са решили да пробват, да опитат, трябва много труд, според мен, защото независимо, но тук ще им по-трудно в началото, поне защото няма да имат рамо, на което се опрат там, ако останат при родителите, все пак има на кого да се оплачеш от трудностите, от непостигнатите неща. Докато тук ще трябва да решите повече на себе си. Но все пак, ако са решили да дойдат, защото тук са ни корените, аз много по-малко вече се сещам. Тук съм 18 години вече и много... Половината живот ми е протекал вече тук. И харесвам се живота такъв, какъвто е тук. Затова, ако решават, ако искат да останат тук.